Здравейте! Аз съм Зев 224 и при мен е, както и в миналия епизод, Стефан Кинг. И както помни... Песи или Меси. Меси. Както помните, намерихме риби, въдица, си направихме... Едни гадни зомбита, които Убихме. най-вече мразя. Аз искам да намеря зомбита, ако ги намеря. Стефчо, на ти въдицата и ти ополови. Че ти ма. Дръж. Значи 2 дена ти ще ловиш, 2 дена аз ще ловя. Дръж. Аз лових 2 дена. Сега си ти. 2 дена. 2 дена по 24 часа. точно Мале, къде цопнах? Ох, чая къде аз... Аз, за да видя, аз хем падна, хем зачех какво да правя. Сега искам да намеря някъде зомби и нещо. Овца. Не искам тебе овца, бе. Искам зомби. Както чувате, сигурно, Стефан си пее някакви луди песни. На тагадък. Да, на тай Аз тагадък. тук чакам рилата правя. По-добре поне да ми виждате. Да, по-добре, че не виждате какво прави той в истинския живот. И в този гаден таблет. И аз го бутнах! Така ми кловна. Извиняй, исках да ти направя шега. Може да чакаш поне да я взима. Извиняй, не знаех, че ти ковна. Как ти бе? Хайде. Исках да те бутна за шега, както си говорихме. Как ти? Сори. Хайде. Спокойно. Аз пак ще чакам. Нядов! Взема куката ми да през тебе. Али корната и те срам. Не. Да не знаеш. Ако имаш... Не, то пък нямаме морков. Да се направим въдица с морков. Да отидем в някой селю. Да видим селянките. Ато тук аз още не съм видял. Аз пак сякаш съм видял, бе. Идва нещо. Виж! Ковна! Бутилка с вода. Да. Може да я направим на... Виж, отвара. да, с отровната риба, която хванах в миналия епизод. Не трябва още нещо. Какво? Статив. Трябва да убием Блейс. Да, трябва ни статив. Да получим Блейс род. Аз мога сега Пък и първо трябва да направим портал към Ада. Да, пък на второ... нямаме обсидиан. Аз защото си мислех за нещо друго. Аз ще ям кукърфиш. Аз съм малко карфиш, ама не съм гладен. Освен ако не си ги спрял. Идва. Фиш! Обикновена риба. Какво пак добре? Пак не е добре. Зомбитата още ли са пуснати всъщност? Да, та с отровната риба коше, ако... сега ще я изям. Тя не седе. Ама аз ще я изям. Яде ли са? Да. Мачи. Какво става? Нищо, аз не съм я изял. Ти полудял ли си? Тя ще му отрони за 5 секунди. Тя май... Не. Ще я изям. Също не знам. Ние ще я пазя да си направим отварата. Да, ма по-добре да я направим хвърляща. Трябва да убием крипа. Да. Защото да можем да си вземем двамата в полушанките. Бата, къде са тези риби, бе? Ковна! Разгиле! Разгили. Готови? Лиза, гледай си там на твоята. Нещо идва. Аз кловна, ай стигай! Да, много не искаш. Той е луд. Не е честно кловна, ма. Не мога да се махна. Как бе? Беги са! Махнах се. Човек бъкна ми и се закачих за той чудо там. За куката, да, знам. Кловна! Иди. Кловна! Клонфиш! Да! Ама тя слушаше за опитомяване, не става за ядене. Има пак? Ма ще опитам. Моля се, Дима. Да. Когато човек ти каже нещо хубаво, Бум! ти почваш да го бумваш. Да, нарочно. Как докато стана, виж. Пак я ми фърли въдицата и аз към наполовина. 2 дена ти беше, сега аз не съм бил. Ма дай. Ти половин ден не си бил. Мълче! Какво ба? Байван, бе. Що ба, Байван? Кой ще каже? Байван ела пред мене. То фанах. Чай, Мисля, че я фанах. Не.
Готово. Няма да ти пия водата, чай да пробвам. Не, това не седе. Тя като не е бана. Мой ти капа. Чудотворец. Фърляме. Пак аз ти Водицата. хвърлям. Клъвна, я тук е така клъвна. Клъвна ми газа. Скажи да те клъвна, се Не, нахубава ме се. така са. Цяко. Аз съм на газа. Цяко ма путниш. Няма да бъде. Ама пък аз ще бутам. Айде, момче. Днес не няма да бутам. Знам бе, ама аз ще те бутна. Чай, аз ще чакай. Чай, искам да О, направя. човек, аз наистина фанах. Движи се. Оле, да, човек, наистина Не фанах. си. Фанах те, ама не те Не боли. си. Фанах те, ама не те боли, виж. Дигай. Дигни ма. Хайде ти. Дигам те. Не си. Виж, фанал съм те. Ама В давай код. де. В код. А да. А защо беше тук кордата е тук? Ам че знам, на мен ми беше показва, че... Бъгнала е. Сега как е? Сега къде е? В чай сега. Под стълбич. Къде е? Е там, да. На мен те ми излиза. Абе, чакай да пусна кода. Тебе ли фана? Да. Бъгна сега. Искам да я ловя риба. Аре, аз си го ще седна. Всъщност, като казах, ще седна. Тук що се сетих, че трябва да направя столчета. Ай бе. Да направим ли стъкло? Какво ще ако? Питам. Добре, вземи. Вземи малко песок. Много е скучно. Иди. Каква? Она е червената риба. Като. Тя са за тебе, дръж. Шай. Има и тук. Фърлям тия. Абе, ня яш бе, тъпа нара. За малко да изям. Аз съм 5 левел. Кога стана 5 левел? Аз съм второ. Той е левел. Ама аз само бия зомбите. За колко прави само бе? Сега представя да ти излезе склад. Кото ми излезе? Склад. О, ще е як. Тук ще направим 3 стъкла. Не, 4 даже. Не, 6 направи бе. Да мога да направим глас панелс. Ето тогава 6, оставаха ми 6. Yes. Да, батът. Пак отровна риба. 2 отровни риби Пак имам ти няма да вече. стигнат. Трябва ми още песък. Аз ще изям едната. да. Ще изям едната, защото имам вече 2 и едната ще Аз ще използвам. вземам опечената. Уат, колко бързо ме убива. Мали, не трябваше да я. Мали. Колко време? Не знам. Сега трябва, сега ще свършат. Обаче, Умрях. не жив си. Уф. Той не ти дърпа повече. Той ти дърпа по едно, по половин сърце. Те да по цяло, ама ти няма да ти стигне. Не, спокойно. Ти почна кой ти ила? Почна 4. Не. Да, той почна 4. Бата. Много странно. Уи, аз човек, взема ама доста много яко са мърдесите. Да, защото имаш гадене. Не са гади. Да изям ли другата? Не, искам да имам отварки. Дръж, въдицата е. Не умея. Подарявам ти я. Горе. Сега тя смъквам надолу. Аз правя цигани. Подаръкът ти се смъква надолу, готово. Слези долу подаръкът. Ето го. Видя ли? Да, много си красив обаче. Меси, много си красив, като имаш такова за поизън. За кое? За поизън. Човек, аз съм на половин сърце, дай ми... имам храна. Чао. Чакай, папа. 16. Как? Трябва Човек да още с рибата храни, обаче пък и те убива. Да. Сега ако се спал нещо тук, къщата ще се... Две ни ми достигат. Ди ми 2 от печката. Не, аз те си ги оставих за глас. Панел. Да. Да, той бяха... Те другите ще изям и стъкла. другата отровна риба. Тези, които се свързваха бяха, нали? Кои? Тези стъкла, другите бяха. Сетих се. За какво шепнеш като някой, не знам, сено имаш беби. Сино съм селянин. Или брат. Аз съм селяндърник. Да кажем, че имаш малко братче, което и беби. Кое ти селяндърник? Стори ми се, че вижда малък селянин. Ето колко къщата на твоето легло, пак то било нищото.
О, трябва си- ми още. Ти си кокондрел. Ох, аз ще си лягам. Пак аз трябва да ям кокълфиш. Как кукълфиш? Кукерфиш. Кукер. Аз чута чу. 3, Как? 2, 1, лягай! Заед съм. 3, 2, 1, лягай! Давай. Легнах. И аз имам бомбил. Има бе. Въпреки, че не съм убивал. Не, то не е бомбил, от White Die. О, черна коза. Да, нещо кога я знам. Не. Те Ама аз не съм тука. Бата, къде са ти зомбите? Вече втори ден няма. Странно. Бата, че... Да, те ще са в гората, ако не е другаде. Да може да се падат от светлината. Да. За какво спада да се пазва от светлината? Без пада. Баста скъпи. Аз отивам в гората. Аз намерих стол. И долу стол там какъв беше. Аз отивам в гората да търся чудовища. Добре, И тук намерих много гравел, което ми е много гадно. Защото аз не харесвам гравел. Ох, може да ти взема някаква храна от той. Да, аз нямам никаква. От честа. Да бе, вземай бе. Аз ще убия тук кокошки. Не, също. Няма се. Да бе, вземай бе, аз тук ще убия кокошки, ще имам храна бе. XP. Разги! Какво? Не ти даваш да отвориш честа ли? Не. Разги ли направих стълби? Ма да, тебе. Нарочно ги направих за седло. Те. И в гората няма нищо. Обаче... Не. Стой ми се, че такова, нали знаеш, у нея големите, как се казваха дупки големите? Де? Деца... как се казаха, бе? Те деца като пробцеп и са много надълбоко. Не знам. Мисля, че бяха мини. Или какви бяха там. Не отдълбоко, които са. Ще ямо сурово пи. И намерих кол. Така че направих стълба. Те да не точно таква стълба, ами да сядаш. Да бе, знам каква стълба. Аз трябва да спра да тичам, обаче не спирам. Защото не ти се тича. Да Вече няма убивам кокошки. Шо? Защото ми пускат суровото пили отровно. Как е? Че сега изядох едно пили отровно. Първо, че ми пада храната. Второ, че сега ми взе малко демидж. Ама ми се възстанови пак. Защото преди да ми вземи храна. Преди да ми вземи от храната. Да, защото хората се отвръщават от... Знаеш. Пилета. Мали, аз съм на 3 бутчета и половина. Аз съм на не. Аз съм на 3 бутчета. И аз съм на 3 бутчета. Ох. Ще ям пак сурово пили, не ми пука. Дай си слагам кирката. Тя е стои на свършването с дървената кирка. Да, пак такова. Чакайте, че ми звъни телефона. Хора, влязох си в къщата, докато бях спрял епизода, телефона ми звъня, свърших разговора. Всъщност не беше спрял епизода, но както и да е. И мисля това да е за този епизод. Ако сте някой нов, абонирайте се, харесайте видеоклипа. И това беше от днес. също в края. Чао!